Сега това е репортаж за клуб Спукана гума. Велотайм, старт от хижда, ловния дом. Готови, старт! Ай, давайте, давайте. Не, чакай. Групата! Още ли ма? Сега тук нагоре? Не. Последния, това ли е последния? Оп, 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 оп! Супер, супер! Нека, нека за клипа. За клипа, още ли? Опа. А, последния състезател. Ако не ме голям. Добре, това е сега на очаква стръмно изкачване.